А пък аз... Здравейте хора, това е нова игра. Изтрихме онези двете игри за още много игри. Очакват ми много игри, това е първата, както виждате, динозаври. Аз преди динозаври ги продавате. Започваме с мънички. За нови динозаври можете да ги сливате и да правите състезание с тях. Да стават по-големи, да ги свързвате с други и става еволюция. И сега ще ви обясня нататък. Правите два, сливате ги в машина. Ето първото яйце, какво ще бъде то? Много да добре видим. знаят. Там сливате ги в една машина и после те стават много готини, след това правите състезание. И трябва да й дадат по-нитки, защото без по-нитките нямат енергия. Да. Имаше същата скули, тя беше глупа. Само ми бързаше. Как го бият стоящите. Не го бият, нямаха с яйцето от нея. Как толкова бързо порасна? Ами... така. Ето горе в ъгъл дясно ще видите поничките. И говори, моля. Аз говоря. И сега вижте какво ще стане. Сега ще Дали ще го отлетят в някакъв цвят? Не знам, но аз искам. В колата, нали има се една така, ама Да, с с- коли. Ами трябва да го отлетят или не? Не трябва. Не трябва това динозавър, как ще го отсветят. Намахат лука и другите. А пък аз... Как толкова бързо? Пишете в коментарите дали е готина или не. За сигурно ще ви хареса. Ето го първия пич. Динозавър. А той намали малко, че майче не ни чуват. Добре. И намалихме. И както виждате сега, отиваме за състезание. Не отиваме за състезание. А за какво? Аз ще има състезание. Да, трябва да слеем друг. Избери се. Взем това последното. Берем. Отключи ми се нов. Дами и господа, отключи ми се нов динозавър. Виждате ли какво става без понички? Хайде, плюскай. Твои свинете билеба. Много пари и много повече. Къде отиде? Тук си. Не, ти забрави да го поправиш, бе.
да не го тупат. Това правят, за да се излюби. Ама сто едно и също. После ще даде, после ще пусне и друго. Добре. Но ще направя само още 2 динозавъра и ще започнем другата игра. Или направим едно състезание. само и този динозавър и тръгваме, защото трябва да... Така е, ние ще играем друга игра. Да, ние сме изтеглили много друго. Ако не са се изтеглили, пак ще играем на тази. Ще изчакам. Патенце. И да ги скъпат. И сушат. И си е готов. И е станал много голям. Напълно голям. Пичу! Ако да го потъкат по задника и е готов. Става по-голям. И е голям. Бата умря. Ето и Бата я умря. И сега видим кой ще купи и тръгваме. Да, толкова маймуна. Някой не може да си купи динозавър. Само за 1,99. Ще го вземе за 20,99. Ако не е богат, че не може да си го купиш.